Какво е политика и може ли да има такава в космоса? Очакваме ли нова космическа технорелигия? Ще си носим ли шлемовете винаги в марсианския ни апартамент? Днес си говорихме за тези теми с Виктор Данчев от Endurosat и Стоян Ставро, опитвайки се да отговорим, може би, на по-големия въпрос, може ли да има граници в космоса? Приятно гледане! Здравейте, приятели, аз съм Петко. Остава съвсем малко до най-голямото ни събитие за годината, пролетното издание на Рацио Форум. То ще се проведе на 3 юни в София Тек Парк. По добра традиция ще ви срещнем с международни лектори, които ще ни разкажат за социалния живот на динозаврите, за многообразието на живота и за рисковете и предизвикателствата пред генното инженерство. Сайтът е racio.bg/spring. Там може да откриете повече детайли за програмата и, разбира се, да си купите билети, които се изчерпват доста бързо. Очакваме ви! И това е учудващо странна комбинация, Стоян Ставро и Виктор Данчев. Нали, двама от хората, с които съм записал най-голямо количество епизоди, а състоян доста повече с тебе, Виктор, е също не малко към момента. Някъде може би едно 15-20 епизода сме събрали, плюс ивенти и така нататък. В крайна сметка ви запознах, това седно си запознаеш две гаджета. Едновременно малко странно е. Надявам се да няма някаква такава особена енергия в целия разговор, не знам какво се случва. И ще опитаме под една или друга форма да събереме теми, които с двама ви сме засягали в различни разговори. Сега, Виктор, с тебе последно си говорихме като цяло за Old Space срещу New Space, за като цяло нашето присъствие в космоса, за историята на нали, по какъв начин всъщност сме подходили към нашите полети в космоса, нали, цяло състезание, нали, което е било между великите сили преди десетилетия и така нататък. Тоест, ние започнахме тая доста широка тема през повече от неща, свързани с твоето познание. Сега ти си физик, ти се занимаваш съответно и с това нещо и като работа ни в Endurosat, т.е. имаш, така да се каже, на български domain knowledge или още по-на български know-how, нали, от чисто практичната сфера. Докато Стоян с тебе пък сме си говорили още при маса време, може би при 2 години някъде поне. Искаш да кажеш за космоса специално. За космоса конкретно, да. С тебе сме си захождали за война в космоса, за доста неща сме си проблематизирали съответно какви магари можем съответно ние творим в космоса. И дайте ви, дали тия две теми и вие съответно като техни представители, дали могат да се сдвоят? Да. Стоян, искаш ли първо, защото ти вече отвори на 20-та страница, доколкото виждам твоята книжка и някакси. Вече се чувствам леко заплашен от това, което си подготвил днеска. Но искаш ли ти да поставиш едно такова. Да, разбира се. На начало. Мога да задам така някаква рамка, която ние да разрушим, разбира се, както супер винаги правим във Вокса. Заявката на нашия разговор е свързана с това какво правим в космоса и как това, което правим там, се променя. Според мен, като ние, как говорихме предварително за една думичка граници, има ли граници космоса, но не граници чисто физически, за което Виктор всъщност може да каже, а по-скоро политически граници, има ли разпределяне на космоса, опити за колонизиране на космоса, за използване на ресурсите му и регулирането на това използване, т.е. един вид как политиката навлиза, може би през икономиката и икономическите интереси в това огромно пространство, което е космоса и как това променя отношенията между държавите и включително за мен ще е доста любопитно да разгледам това понятие за човечество, защото и вие говорихте в един от подкастите за това, че всеки пилот, да го наречем, ли какво, космонавт, е представител, посланник на човечеството в космоса. Това е дефиницията, която в момента се води актуална там. Да, отдавна е така. Да, много отдавна така се води. Тази концепция дали все още е така? Мен лично това ми е едно от любопитните неща. Дали наистина човечеството присъства в космоса или американци, руснаци, или пък нещо повече, или коя си фирма тук без продуктово позициониране, или коя си другата фирма и прочее. За разлика в някои други подкасти. Така че, да, това е нещо, което ми се струва, че е любопитно и така, да видим. Добре, т.е. тук на някаква степен по-скоро ще говорим за
политика като ефект, който е на някакво голямо укрупнение от хора. Нали? Той дали ще са държави, дали ще е на цяло човечеството или съответно някакви там квази държавни организации, които са, нали, примерно, потенциално ЕКА и друг тип неща. Тоест ще говорим за това не политическото от гледна точка на индивида и отношението му към космоса. Да, по-скоро то всъщност индивида присъства навсякъде, но тези квази политически, както ги нарича, всъщност това са корпорации на практика, които отдавна, нали, набраха доста сериозна сила, и бих казал, че в съюз с някои правителства постигат изцяло икономически цели в едно политическо наметало, обаче облечени. Оттам нататък, нали, той, който ти визираш според мен, който ще така натисне и ще принуди политизацията в космоса да се случи по-бързо, е капитализма. Желанието, да, за експлоатация на определени космически блага, които за сега са тела. Нали? Но термините на физиката ще почнат да звучат доста по-икономически, ако не е започнало да звучи така. Нали? Ами, то може би да почнем с това за границите в космоса. Те си сел от хората изобретени, като и границите на Земята. И в някакъв момент ще се случи такъв партишън най-вероятно. В момента го няма. В момента космоса реално се гледа малко или много все още, като, т.е. всяко нещо за експлоатиране на космоса заради самия него и ресурси от космоса, така нататък, в момента се гледат като нещо бъдещо. Говори се по тая тема, има държави, които вкарват закони по тая тема, които се опитват да направят нещо по тая тема, но факт е, че все още космосът 99% от политическата картина го виждат като средство и като някакъв така, ресурс да се прави нещо на Земята. Много малко реално бенефит в момента се вижда директно за това да се ходи извън земна орбита, за каквото и да било, нали, добив на ресурси, експлорейшн, каквото и да било друго, но това, което е интересно, може би, че от самото начало космоса почва като някакво показно за политическа сила. В смисъл, то не е сам по себе си по никакъв начин обвързан с политиката, дори концепция за граница в космос и какво наричаш космос е различна в различните държави. Тоест, къде започва космоса, какво означава outer space, какво не е и така нататък. Това нещо в момента реално няма еднаквена дефиниция международно. Но това, което може би е интересно, е какво ще се случи в момента, в който наистина започнем да можем да експлоатираме. Защото в момента технологиите са на ниво, на което с много напъни и аз сме изкарали нещо неутрално, я не, но с още 10-на 20-30 години тела като Луната, като близки астероиди ще станат много по-аксесабл. Ще може да се използват вече по някакъв начин и тогава става интересен вече въпроса. Защото тогава имаш някакви реални активи, които някой може отири да си вземе и най-вероятно оттам ще излезе политиката. Защото реално сякаш отиваш на нов континент, в който така различни колонизатори се появяват. Въпросът от тях... който е някой? Между тук, само секунда да ви прекъсна, защото буквално ще го забравя. Не знам дали от това, което казва... Аз не мога да пиша, аз съм неграмотен. От това, което казва Виктор, не ви ли звучи, че някак си говорим за космоса като някакъв нов трети свят? Или като, нали... Не, то е нещо, от което трябва да докопаме ресурси, да ги привнесем в нашето място. Това е място, където, нали, велики сили се сражават за някакви неща. Кой е някой? Кой? Да. Ето, това е интересното, кой ще той е някой, защото има два варианта като цяло. Единият вариант е да е воден от държави, така по-класически. Обаче това лека по лека на мен ми се струва поне, че започва да губи форса си. Според мен това, което ти каза корпорация, нали, било то компания частна, било то компания частна в събрана с някакъв голям боди. Сега, ако погледнеш гигантите на света, които занимават с космос, като небезизвестните AWS, така нататък, нали, Amazon и подобни, реално може да кажеш, че те имат повече сила от много държави вече. И тук идва въпросът, че може да е изцяло частно начинание. Нещо. Да. Това е въпросът за частния космос. Затова казвам, че, нали, реално политиката вече почва да... Не, вече. От кога го прави, но в космоса това се вижда доста ясно. Да обслужва икономически интереси и точно това е причината, поради която космическото право от международно се превръща в национално. Нали, преди известно време, когато ние правихме първия подкаст, наистина беше около 2 години, от сега назад Америка беше, нали, приела първия си, един такъв много сериозен
акт, закон за космоса, един вид, грубо казано, в който, нали, тя изобщо не се съобразяваше с някакви международни договорености и не смяташе, че е нужно да се сключва такива споразумения, с което и да е било. В крайна сметка тя казва, че ако нейни юридически лица, разбирай търговци, стигна до един, къвто и да е било там, астероид, който е любопитен и някакси интересен за тях, нали, след като забият знамето, значи това е вече американска територия и те могат да спрат каквото си искат на този, т.е. да изличат каквото си решат от него и да го стига да не заплашат, нали, дай се Боже, земята. Много важно, нали, носят флаг обаче. Това е американския или там. Може и с частния, защо? Може да е логото на компанията. Не е нужно да е американския. Т.е. Америка остава на втори план, тя гарантира, защото това е принципа на една държава, нали, която е. Защо държавата е така генерично свързана с политиката? Ами защото държавата осигурява политическото. Ние още не сме казали какво е то, ама там беше на 20-та страница, ама ще излезе с малко книгата, няма значение. Ще излезе на сцената. Но идеята е, че държавата реално има монопола да защити определен ред в границите си. Затова границите са толкова важни. Държава без граници няма. Може да има подкаст без граници, нещо друго, обаче държава без граници. Това е и Европейския съюз има граници. Да, те са външни. Вътрешните ги изтрихме с гумичка. Но не някога, идеологически. Но е Шенген. Да, но границите са нещо, което няма как. Тоест в момента, в който ти оставаш на търговци да чертаят границите, които са на държавата, нали, това означава, че ти наистина заявяваш, че не искаш международно сътрудничество. Нали, и това, което казва Виктор, е так, в смисъл държави, да, това беше, как да кажа, наистина, докато космоса беше... And 60s. Да, когато беше много далече космоса и беше просто там да изпратим някой, който, дай си Боже, да умре някъде, хубаво да се върне, нали, да кажем, ето, забихме там някакво национално знаме, това беше, нали, как да кажа, по-скоро някаква демонстрация. Сега вече има реален политически интерес. Тоест политиката едно време, когато беше съперничество между, нали, два лагера, едно, грубо казано, е политика, която се водеше на Земята. Сега вече говорим за политика, която се води в космоса. Или поне се опитваме да започнем такава политика. Оная политика беше изцяло земна политика. Сега в момента вече говорим за друг тип политика, която се води по друг начин, и инструменти са различни. И други държави, не само Америка, да не казвам, и други много държави, инвестират в такива закони, които обясняват как всъщност те ще колонизират космос. Техни компании. Да, и тук частния сектор е водещ, защото всички тия държави не живеят с забурата, че на държавен ефорт ще направят такъв тип колонизация, че направят в някакъв вакуум техен си, не физически. В смисъл такъв, реално напомня до някъде това какво се случва с новия свят, нали, по време на географските открития и реално начинът, по който компании започват да импортват, нали, да експортват различни неща, така че да обосноват реално причината да отиват до Америка, да основат някакъв тип градче, да направят някакъв тип бизнес, за да върнат някакъв тип ресурс обратно в Европа. Тоест до някъде подобно усещане има. И както и тогава това се е случвало от холандци, от испанци и така нататък, и те не винаги се съгласявали къде е, какво на кое е и така нататък. Най-вероятно нещо подобно ще се случи в космоса. Да. Всъщност тази аналогия, не бях се замислил, наистина те абсолютно първите мисии в кавички, те не са изследователски вследствие на някаква държавна флот или нещо подобно, те са били конкретно от наемници, които са обосновавали прямо пред някой, който пред е... Пред краля, ще донесем нещо и ще правим нещо. Искам тук едни пари, за да отида до едно място и ще е много яко. В смисъл, довери ми се, тук ще е голяма да въвера цялото нещо. Тоест, това са били до голяма степен инвестиции вече на държавата в някакви частници, така че те да поемат риска за това нещо, защото те са, нали... По-гъвкави намерили са начин, по който не те да рискуват с тия... И има някакъв компетишън между тях, в смисъл, нямаш едно тяло, което да върши нещата. Не случайно това си говорихме и с теб в нашия разговор, че и НАСА, Европейската космическа агенция, НЕКА, като цяло агенциите в световен план, тренда им е да бягат от това, те да си правят нещата, а по-скоро да финансират и да дават договори на база на това, кое ще се справи най-добре, най-бързо, най-евтино. Тоест, опитват се да вкарат някакъв тип съперничество между частни компании, дори за неща като изследователски мисии, нали, които на първо лице не изглеждат много частни и много интересни за частни компании, но целта им в крайна сметка е да се разработи технология от различни компании по различен начин, така че да се семплират много повече решения и да се намери оптималното, вместо те сигурни, че ще решат проблема, да заложат на едното свое сигурно решение, което ще им отнеме много повече време, защото
както си говорихме, са много old space. Това, това до някъде е логиката. Да, ето конкуренцията е между компании, не между два лагера политически. Нали? И това вече наистина е реална политика през икономика и за граници в космоса, а не на Земята. Не да покажем на някой какъв е на Земята, кой какво ще притежава в космоса. Но тук в смисъл има една разлика, която може би е разлика, която ще изследваме и малко по-нататък в епизода, но, но според мен е очевидно. Нали, когато говорим за нали, великите географски открития, нали, те в крайна сметка са в рамките на нещо, което е обозримо за, нали, примерно ти си там шефа на Португалия, нали, съответно ти си подкрепил дадена мисия, и, нали, отива съответния там пичага, прави някакви неща, носи някакви блага, показва, че неща се случват, всичко 6, нали, прави там някакъв град, всичко 6, но ти по всяко едно време можеш да упражниш доста рязък контрол върху, върху съответния, съответната мисия. Деца вика, отиваш и кажеш, знаеш какво, вече е тук, пускаме нашите кораби, ако там нещо се прави, това не е интересен. Тази земя вече много рязко може да, да я вкарам под владичеството на Португалия директно, ако там се случва нещо по-странно. Мисля, факт било е далече, но не е било необозримо далече. Докато тук започваме, някакси нещата са доста по-отдалечени и контрола може би ще е малко по-сложен, не е ли така? Зависи какво измерваш разстоянието. В смисъл такъв, разстоянието реално ти е комуникацията и това колко бързо можеш да изпратиш някакъв ресурс. Ако се замислиш всъщност колко бързо си могъл да изпратиш армия до Северна Америка през 16 век, 17 век. Месец. Месеци. Години, сигурно. Най-вероятно години, докато подготвиш кораби неща, нали, едно пътуване до Марс, пак е от този порядък. Като време до Луната ти е за 3 дни, нали, когато дестираш общо, това е 4. Така че, нали, много зависи от това нещо. Ако говорим вече на мащаба на Слънчевата система, става друго. Но, но в крайна сметка мащабите на това, че ще е доста по-тромаво една такава подобна, да наречем мобилизация, нещо подобно, тя тогава не е била много бърза. Смисъл, не е било като да изпратиш да потушиш някакъв, някакъв бунт в държавата си. В крайна сметка, какво се оказва, нали, на нейно кралство, нейно, негово кралство величество, флота не успя да потуши бунта, който става САЩ след това, така че... Новия САЩ. Още съжаляваме. Новия САЩ в космоса. Да. Ще има и гражданска война, да, 100%. Не, между другото, аналогията според мен е добра, защото тя показва всъщност какво ще се случи наистина, когато това стане възможно. Най-добрите, които в момента явно се селектират чрез семплирането на възможните решения, ще успеят да стигнат първи. И като стигнат първи, няма кой да им спори тая територия, те ще се сложат границите, както е станало. Между другото, много малко войни в сравнение с войните, които се водят в Европа. Войните, които са водени между европейските така, пратеници, посланници на... Те не са били на човечеството, а на Европа. На Европа. Нали, тези хора, които са отишли там, много лесно са разбрали кое да хоп, да за... някакси по-малко войни е имало, отколкото в Европа. А имаш много изобилие, имаш много територия, реално те там. Не са се блъскали много, да. Са се блъскали, И всичко е било за сметка на, на Хан имаш... Крум. Нали, смисъл, да. Хан Крум да си там, да. Търкийци и проче. Нали, хората, които са имали излаз, така се каже, и са имали възможността да го направят, нали, са го направили и няма кой да ги спре. Тоест, какво показва това? Че по-силния, нали, правото какво казва? Правото казва, че силата на правото, нали, не е правото на силата. Тоест, не е силния то, който е правия. Обаче всъщност това са приказки е, за... професор Стоян Ставро. А, така. А, това е за, за втора лига хора, нали? Деца непрофесионални. Не си говорят, няма проблем. Всъщност реално, това е малко и макиявелско, нали, като изказване, реално то, който е силен, който има възможността, само че явно това вече няма са държавите, а държавите ще са под, поддържаща роля, ще са управени транснационални, даже транспланетарни компании. Нали, всъщност те ще са те, които ще фанат властта, нали, Господ за Шлифера, и ще отидат и ще фанат едно небесно тяло и ще си го направят, нали, каквото си искат, фабрика. Нали, тоест, виждали сме го. Как да кажа? След това Европа изведнъж казва, о, ние сме много лош колонизатор, чай да освободим те, пък Канада, пък после в Африка, пък това изведнъж има една постколониална тага, едва ли не вина, има едни културни феномени, които се случват в Европа след това. Сигурно ще ги преживеем и такива, нали, някаква, упресняване, да, на, на ценностите на, на, на Земята, но в крайна сметка, това, който има властта, в случая е технологична обаче, това е разлика. Тогава властта е била военна. Сега няма, и, и пак е била технологична, защото все пак кораб да направиш, какво е това? Технология. Така е, нали, да. Така че, но технологичната власт, така да се каже, ще определи бъдещето на космоса. И държавите са разбрали, че по-ефективни са, нали, частните, тези алчните, ще има една друга тема за това. Значи тук алчните, не те, които са, как да кажа, откривателите, защото, нали, така романтично ги представяме, особено, нали,
Васко да Гама тръгнал, нали? Ей, колко хубаво бе. Е, всичко е, нали? Така, зад него стои един икономически проект, който тогава изглежда сравнение с сегашния, направо изглежда като, нали, много рисков, но изглежда като недоносно дете. Докато сега в момента се лиги се точат много сериозни, нали? И се вижда в законодателствата, които наистина вървят срещу международното сътрудничество реално. Да, международното сътрудничество е колкото да го има, но реално търсим, така да се каже, еднорога. Нали, който ще отидеш на муши, на рога си, като на шиш, нали, поредния... Нали. Поне няколко планети. Да, а така. И ще почне да излича някакви... много важни за... Как ги излича? През рога си? много важни за зелената сделка, нали, метали. Нали, така. Да. Не, аз съм съгласен особено за това с приватизация, така да се каже, и това, че такъв тип организации трупат реално в някакъв смисъл религиозността новата, защото тогава, нали, всичко се бие под флага на, нали, за Бог, за краля, за не знам си кой. Той е тип власт, нали, в крайна сметка в днешно време е за корпорацията, за този зонзи. За Кока-Кола. И пак, това ще е новото покръстване. Да. Това ще е новото покръстване. Смисъл, реално, ако се замислиш, много от тези организации, това преди няколко години, нали, ми хрумна, след като четях една книга на... събрахме от вече на човека, както време ще си го спомня. Всъщност, много от тези организации станали толкова големи, че в някакъв смисъл от техните, дори като се замислиш, нали, твита на CEO-то на някоя от тия компании, няма споменавам имена, може да срине пазар или да направи да направи компания нещо със от стойност, нищо или обратно. Да. Да, смисъл, това, факта, че имат такъв тип власт и мощ, в, нали, което е буквално като да излезе папата и да каже този е лош или този е добър в 16 век. Това е горе-долу силата, която са получили. И земята им е тясна. Смисъл, да, и затова мен, честно казвам, така, изтръпва ми много нещо ме отвътре идва и гризе, когато чуя, нали, реклама за космически туризъм. Нали, това е, как да кажа, нали, такава рекламна дейност, нали, смисъл, толкова така нагла бих казал, нали, зад която, как моля да също ходим на туризъм, нали, кой ще на... Нали? Смисъл, това е просто да кажем, вижте какво е. Това е точно като да продадем, нали, идеята, че ние сме новите колонизатори, но и най-скъпите, най-богатите от вас ще могат и те да се докоснат. Премиум колонизатори. Да. Смисъл, това е, как да кажа, смисъл, и това да го говориш като някаква отколешна човешка мечта. Да, нали, да. Как, нали, човека стигна, не, ето вече в Скайз, дали, няма такова нещо и небето не е граница. Ами ти ако се замислиш, това нещо го имало и тогава, нали, дори тогава. Ако си достатъчно богат, можеш да си наймеш своя кораб, можеш си да отидеш в новия свят, така нататък. Като реално това е сходната идея. Между другото, интересното е, като казах, космическите туристи, интересното е, че за тях точно тая пък дефиниция на M voyage of mankind, бла-бла, за тях абсолютно се чупи. В смисъл, дори да кажеш, че в началото на, нали, 60-70 години, да кажеш, че повечето астронавти и космонавти са били под някакво военно командване, имали са някакви заповеди от държавите, като иде пък космически турист, съвсем това не е вярно. В смисъл, това е човек, който се отива да си прави кефа. Да. По дефиниция. Посланник на собственото си его. Цимята кенчето, нали, в космос. Да, там поне място има. Няма. В интересни състоянията, признаеш, че ти като цяло не си фен на почивките, дали ще са в космоса или не. Ние това го минахме в предния епизод. Там беше, нали, тази стоиш двора, ти е тъпо и да изпиташ удоволствие да от цялото нещо. Защото е важно, това здравословно е да спиш, да. И станеш по-малко дебел и така натък. Да. Още като в един друг подкаст, както споменаха за едно неназовано лекарство. Да. Ами, виж, смисъл, това ми е ясно, че, нали, така ще се продава, нали, че и така е било. Въпросът е, че сега сме по-информирани някакси. И когато, нали, говорим сериозен разговор за космоса, нали, не трябва да говорим някакви наивни, как да кажа, булшитове, в смисъл глупости. Аз смятам, че човешкото желание, нали, да стигне до невъзможното, не просто отвъд границите, е нещо, което е изключително силно и, как да кажа, качествено качество. Обаче да го използваш както на много други места, не? За да развиваш зад него една, на практика, власт икономическа и да го правиш това в примерно един научен разговор. Това винаги е правилно. Е, ако си замислиш почти всеки учен в времето си, който е постигнал нещо голямо, е имал
някаква за себе си много чиста в повече случаи концепция, но в крайна сметка спонсор, който не е имал толкова чиста концепция, който е искал да стигне до някаква експлоатация на това, което е много чисто и хубаво. И всъщност, кой трябва плати парите. И кой трябва плати парите. Всъщност, ако си замислиш, почти винаги началната идея може да тръгне с нали, Spark of Genius и добрите намерения, но това докато се реализира, докато се докаже, докато се стигне до нещо, което реално е работещо, обикновено трябва някой да види в него икономическа облага. Да. Иначе няма да се стигне до това да се... Или икономическа облага, или съответно нещо, което носи престиж и така нататък. Не, в смисъл ти, ако си някаква форма на меценат, където нали, искаш да си имаш един придворен учен или артист и така нататък, ти просто получаваш нещо друго на среща. След това дали ще са пари или някакъв нещо друго, което ти цениш по една или друга форма. Но това, между другото, да, колкото пъти да го споменаваме в различни подкасти, като някакво такова черно обстоятелство и тъна, в крайна сметка това е свързано с това, че живеем в физически свят. Да. И тук нещата са винаги с в случая пари. Дали ще е нещо друго, което е еквивалента на пари? Не съм сигурен. Мисля, че в крайна сметка едното изисква другото. Ами виж сега, точно така, защото онова, което преди, т.е. може би две неща, които преди това са били нали, субституент на това, за което говориш, са доста сериозно компрометирали. Това сме си го говорили също. Това е било религията, а? И бе политиката. Нали, т.е. имало много пъти, които някакви неща се правят прекосили заради в името на Господ, нали, така да се каже. И сме видяли, че това е довело до някои много лоши, неприятни. Древно кръсносния поход, нали. Извинявай, какъв икономически проект е това нещо. В смисъл, това е абсолютна, как да кажа, излагация от гледна точка. Да, изнамерили сме не малко търговски между другото инструменти, каквито са нали, чековете и прочие и така нататък. Нали, имаме опит, който след това сме използвали по-нататък, но в крайна сметка чисто икономически това е пълен провал. И то няколко пъти някой застава, поне така ми се струва това като цяло. Е... Сега може би някой е спечелил. Малко е спорно конкретно. Между другото, любимия ми кръстоносен поход продължава да е детски кръстоносен поход, но за това е по-късно. Да. Да. Така че в този смисъл религията не е показала, че е могла да бъде сърце на подобен двигател. Нали? В смисъл много сериозен двигател за такива инициативи, които са отвъд способността на някакво текущо равнище на човечеството. След това е дошла политиката. Национализма особено, нали, защото тя е свързана с държавата. Нали? И в името на политиката е, примерно, да речем, битката между тези две нали, въпросни сили, лагера и така нататък. То тя не е толкова икономическа, колкото и политическа. Икономиката, дайте да се съберем, да си плеснем с ръце и да почнем да работим нали, за нали, някакси с по-голяма икономика. Обаче не е така. Хората са напънали от двете страни на стената, на завесата и правят неща, които са икономически абсолютно не. Макар че и знаят как да договарят икономически условия. Може да подвижам само за секунда, защото да. Тук ти направи едно прехвърляне от религиозното към политическото, да. Което нали, в някаква степен съм съгласен, че нали, политическото по начин, по който ние в момента го разбираме, по-скоро унаследява религиозното, но плита се с него много често исторически. Това, което се чуде по-скоро, колко нов е този ефект. Мисля, кога, защото нали, имаш някакъв момент, в който се преплита, но по някое време то си е отделно нещо. Според мен за някаква немалка част от историята, нали, по-скоро не може да говорим за същото политическо нещо, за което говорим в момента, просто нямаш този тип държавна идентичност и нали, идентичност на народ като някаква нация и така нататък, за да може да ги прилепяме тия две не неща заедно. Народ. Суверена не е народа. Краля е бил едно време суверен. Това е по Вебер, харизматичното господство че не е, и така нататък. Че не е също като в момента. Политическо се различава, да, в различните исторически епохи. Но това, което го прави политическо, нали, според тази гледна точка, която казах, че спомена, не е 20-та, 21-ва е страница. Това е критерия за политическото според Карл Шмидт. Значи Шмидт е така философ, който е доста компрометиран покрай Германия, фашистка Германия и така нататък, защото той е бил използван, нали, той самия по някакъв начин, нали, не бих казал симпатизирал, по-скоро философски подпомагал някаква интерпретация на това какво се случва в Германия и изобщо така наречената рио политик. Но той казва, че критерия, единственият и най-важен критерий за политическото, това е разграничаването на приятел и враг. Много любопитно нещо, изглежда много просто на пръв поглед, но
За мен наистина е критично, за да разберем откъде идва енергията на политическото. И тя е различна от тази на икономическото, бих казал. Mm. Ето той казва, в моралното има дихотомията добро-зло. При естетическото красиво и грозно, в икономическото е полезно и вредно, или рентабилно и нерентабилно, докато политическото, нали, това разграничаване, което ни е важно и ни създава цялата ситуация, е приятел-враг. Тоест, какво означава това, казва той, че ние докато нямаме враг, нямаме политика. А когато говорим за човечество, нали, то няма как да има враг, защото още не сме измислили, не сме видяли извънземни, да речем, цивилизация. Той изобщо не го проблематизира това. И затова той е голям противник на това да се говори, че човечество може да прави нещо политическо. И това е една утопия според него, че в един момент света ще да се умиротвори, всички ще да живеят щастливо. Това е по-скоро приказка на Андерсен, сигурно, вместо, нали, някаква наистина политическа перспектива, през която можем да мислим бъдещето. Така че той казва, политиката означава винаги, че имаме приятели и врагове. Първо врагове, след това приятели. И държавата е тая, която държи монопола да мобилизира приятелите срещу враговете. И оттам, нали, той смята, че в момента, в който ние имаме ясен враг, съответно ние за какво се борим? Основно за територия, за да може в рамките на територията да съберем приятелите и да им осигурим ред, а навън има война. И това е така класическото политическо събитие, това, което в най-голяма степен показва, що е то политическото, войната, защото войната е сблъсъка директния между приятели и врагове. Нали, всичко останало е на практика подготовка. И той има един такъв пиетет даже към войната, защото казва, че това е може би най-истинското събитие, политическо и човешко, защото буди, не цитирам, няма нужда, по-скоро ще ги преразкажа по-набързо под неговите тези, че то събужда в човека една много сериозна тревожност или така мобилизация, в която той разбира, що е то живота. Защото политическото е най-важното за живота. И виж как през една такава романтика, включително на войната, политическото мобилизира през, нали, тази омраза, вражда и така нататък към врага, това да направиш невероятни неща. Нали, включително отидеш и да се фърлиш, нали, в щиковете на противника и да умреш, очевидно, защото то няма какво друго да направиш. Така че тази мобилизация в момента я няма в Европа. Нали, ние живеем, как казват хората, философите, в постгероични общества. Нали, това са общества, които нямат нужда от такива, защото герои не може да има в икономиката. Те са само политически създания, дотолкова, доколкото, нали, предполагат врагове, срещу които ти ще се изправиш със смелост. Сега живеем в света на звездите или света, включително икономическите звезди. Те няма да отидат и да си вкарат гърдите срещу острието на противник, защото то няма враг просто. Нали, просто трябва да изпревариш. Конкуренцията не е вражда, не е война, а изпреварване. Заграбване на нещо, до което другия не е успял да се докопа, грубо казвам. И също това променя на практика отношението към космоса. Ако космоса е бил едно време, включително и през, и завършвам, да, две изречения, враговете на Земята, единия и другия враг, нали, по време на студената война, нали, те врагове са търсили някакво съперничество в космоса, нали, някакво са проектирали политическото. Сега няма никаква политика, нали, по смисъл на Шмидт, реално, защото там няма врагове, няма граници, няма територии все още. Там има чисто и просто заграбване. Нали, и който стигне пръв, установява тая фактическа власт, която после се превръща и в политическа. След това вече някой може да го нападне, може да се направят някакви други констелации на политическото в космоса, но те ще са последващи. И реално, нали, това се случва през икономически механизъм. Ето, рентабилно, нерентабилно. Нали, смисъл, дали ще трябва до тая звезда, това е астероид. Нали, дали няма, това зависи не защото имам враг там или нещо, защото там няма план. Кой, а зависи дали е рентабилно. Нали, това е друг мотив, друг двигател на тези процеси. Да, това между другото като теза за това какво може да се дефинира политическото, виждам смисъл защо може по този начин да го каже. Това, което аз бих екстенднал, бих го обобщил по някакъв начин, да не е задължително обаче да включва така класическа война или класически враг по начин, по който ние си го мислим, като друг индивид, организъм или whatever. Бих казал по-скоро нещо, което може да те унищожи, нещо, което може да те убие. Смисъл, не е нужно да е физически държава друга или физически извънземни или каквото и да било. Нещо, от което се боиш, че може да те убие. Понеже, какво искам да кажа? На къде отивам като концепция? Има така доста движения, които се опитват да пробутат космоса като начин да си гарантираме оцеляването на човечеството. Те тогава наистина гледат човечеството като
нещо много крехко в космоса, където врага не ни е някакъв извънземен, който знаем, но враговете ни са всички неща, които могат да ни убият в космоса, които са супер много, между другото. Но от това да ни удари някакъв астероид и да ни вкара в ядрена зима 300 години да измрем, до това да ни удари нещо като труда на X-ray дори, което би помляло изобщо живота без шанс да се възобнови и така нататък, и така нататък. Тоест има едно такова държение, но факта е, че това е толкова абстрактно. Свръхнова. Може да случи такова нещо. Виждали сме такова нещо в космоса. Факта обаче тук е, че сега това, което ти казваш, може би затова и космоса не се бърза толкова с стъпките в него, защото всичко това звучи супер абстрактно на повечето хора. Защото това не са го изживявали, не са го виждали. Нали, едно е да четеш за възможността нещо такова да се случи, друго е да си го, да го фейсваш, нали, да знаеш, че след 3 седмици ще се случи, че утре ще трябва да ходиш на война и така нататък. Въпрос за войната имаш преди, защото завладяването на космоса ми се струва, че няма да се случи на огромна част от хората. Да. Въпросът е, въпрос е да, за смисъл, причината да не се, понеже дори в момента, аз почнах в началото казвайки, че много от нещата, които си говорим, че стана се 20, 30, 50 и така години, ние сега може да ги направим технологично, просто ще изхарчим едни брутални пари, за да, нали, няколко човека да извършат нещо в космоса, което няма да е рентабилно, няма да има икономика в него, няма да е рентабилно, точно така. Причината да не го правим е, че нямаме тази заплаха. Въпросът е, че заплахата и това, което смятам, че би могло да породи политика на ниво свят, и би го нарекал политика дори по тази дефиниция. Космическия COVID. Е, космическия COVID, в смисъл космическия евент, който може да, да се казва, да ни таковата на всички. Мобилизиране, да. Да. Защото ако имаш, много прост пример, това в супер много sci-fi експлоатирано, ако знаеш, че ще те удари астероид, който с супер голям шанс ще погледни нагоре. Нали, смисъл, погледни нагоре, Армагедон, какво се сетиш? Особено Армагедон. Много е интересно това, между другото, всички тия филми си имат някакви абсурдни неща, имат си някакви много готини неща, нали, и книги съответно, на Карл Сеген, мисля, че беше оригиналната книга на Погледни нагоре. Въпросът е, една така реална ситуация, според мен, би поставила човечеството в някакъв сценарий, в който ако има какво да се направи, колкото и скъпо, колкото и трудно да е за всички, това би мобилизирало цялото човечество. Мислиш ли? В смисъл, колко от тях ще оцелят? Погледни нагоре е доста добър пример. В смисъл, как в крайна сметка всичко стига пак до това колко пари имаш в банката. Да. Нали, реално, защо се мобилизирам аз? Нали, между това се виждаш, имаш различни стратегии в този филм, ние сме го коментирали. Защо да помагам на някакъв там много, много готин пич, нали, с много големи пари, той да избяга, нали, извън, защото щял да обратна панспермия едва ли не, отново хората ще ли да живеят. Мен какво ме интересува път той? В крайна сметка, сега не знам дали наистина би имал такъв мобилизиращ ефект, той също примерно като наличието на враг. Ма той също и във войната, замислиш. Да, ама там има враг. И врагът е реален. Тоест, представи си обратна ситуация, в която идват извънземни. Нали, това също много е експлоатирано. Да, много е експлоатирано. Тогава обаче наистина има шанс човечеството да се обвини, според мен. И Шмидт в това отношение напипал нещо много важно, неврологично, в човешката природа. Реално тогава имаме много по-голям шанс, ако просто ние сами се скофтим планетите, да речем, или поради някаква причина трябва да я напустим много бързо. Тоест не трябва да е бедствие, трябва да е нещо, което нападение, е нападение. Да, имате тук идва въпроса, какво наричаш нападение, защото нали, това, да, което, това, което тук бих могъл да споря много по тази тематика с извънземните, че един стереосически извънземен вид може даже да не го разпознаем като извънземен вид. Нали, това е. Някой може да мята по тебе неща, нали? Смисъл, да, земите астероиди, забавляй се. Но да, въпросът в смисъл е до голяма степен е това с войната и концепция за война. Да. А това е много интересно. Само да те попитам още нещо. Тоест, ти смяташ, че ние не бихме могли да водим война в начина, по който разбираме срещу Възможно е да има такъв сценарий. Да. Възможно да има такъв сценарий. Да, ти много прост пример. Само за да имаш преди. Това също се експлоатира от време. Да. Фантастика, но по-рядко. Случай, в който така извънземни нападат и ни прецакват по някакъв начин, но те даже не го знаят. В смисъл, те дори не осъзнават, че ние сме някакъв живот, който нараняват. Те просто си правят нещо нормално за тях, нали, както ние примерно си ходим и настъпваме някъде, нали, някакво животинче някъде, изобщо не го усещаме, ако е достатъчно малко. Но това, че са дошли на нашата планета, не ги прави достатъчно интелигентни, за да разпознават и уважават подобни форми. Не. Аз говоря за малко дори по-така нагоре отиващи от към абстракция, в които дори идване, нали, и кацане и директен конфликт няма. Просто пример, те експлойтват по някакъв начин Слънцето от съвсем голямо разстояние, така че те дори изобщо не им по какво има на тази планета, просто ни унищожават ни Слънцето и по процес, на който имат си някакъв механизъм, под който примерно ни унищожават Слънцето, защото това е техния начин да се хранят, нали, с звезди.
фантазии, но просто не. Пример на някакъв много базов. Сега, повечето такива фантастики обикновено са в толкова advanced, нали, стадии тия извънземни, че човечеството, така да се каже, губи надежда, че въобще може нещо да направи срещу тях. Обаче винаги се намира някой като Брус Уилис. Естествено, да. Чак Норис. Е, там, Норис, където купаят нефт. Той не участва в такива филми. Който ще открадне нещо от тях, но ще направи нещо, както ли. Въпросът е, до каква степен, понеже тук има такива случаи, в които дори извънземните, така да се каже, са достатъчно непокисти и незабелязващи, в смисъл, изобщо не си правят труда да вират, че хората, докато осъзнаят, че нещо, което не е естествен феномен, става, минава време. Според теб, ако не знаят, че, т.е. границата, да знаеш, че нещо е естествен феномен и така да се каже, какво да правя, нали, предам се, няма какво да направя срещу него, ако имаш все пак начин да го промениш, не смяташ ли, че отново има ефекта като война? В смисъл, ако можеш да се бориш срещу този астероид по някакъв начин? Ами да се бориш за живота си, според мен е различно от това да се бориш срещу врага. Нали, много по-различно е. Нали, най-малкото това не е политика, наистина е въпрос на оцеляване и някакси става много по-индивидуален акт. Докато политическото е въпрос на общности. Нали, има приятели, врагове. Когато оцелявам, честно казано, дори еволюционно, като си мисля, нали, най-добрият случай може да имам група за оцеляване, но не е политическа общност, която разпределя някакви ресурси срещу врага, както казва Шмидт. Нали. Използвам неговата парадигма, защото да не влизаме в други. В този смисъл, за мен оцеляването не е общностен акт. Нали, значи, ако стигнем до оцеляване, загубили сме. Политическото най-малко. Тоест, ще почне цивилизацията по друг начин, в един различен контекст, най-вероятно, и така нататък. Но цивилизацията не може да оцелява без политическото, т.е. без да имаме някаква общност, според мен. Така си мисля. И то затова се вижда в тези филми, които са малко по-скучни, може би, за гледане, че всъщност виждаме един разпад на социалното, да, нали, в крайна сметка. И това всеки сам се умира, така да се каже, или оцелява. И преценя. Да, всеки сам се преценя. Точно така. Но за мен ми е така много любопитно, нали, наистина това преминаване на концепцията за войната, което ти казваш, защото се опитваш сега да, нали, да кажеш, че ние се бием за живота си, така да се кажем. Срещу лошия космос, лошата земя. Да, то е просто не към тебе, смисъл, до каква степен виждаш оцеляването. То ти го каза много точно. Оцеляването ли е това нещо, което е романтично, или наистина трябва наистина да е враг, да има нещо физическо, което да оприличиш на себе си, да има и което очи. Да има, смисъл, да, дори дето се вика, да има нещо, по което ти да знаеш, дори да няма очи, дори да е животно с особена форма, но да можеш да го приличиш по някакъв начин на създание. Гадове, на враг. Тия гадове, да. На враг. Ами да, аз всъщност съм, доколкото съм, нали, така слушал различни разговори за това какви биха могли да бъдат извънземните, даже на събитие на Рацио беше, че реално химията на света, в който живеем, не позволява кой знае колко разнообразни форми на живот. Поне такава беше тезата. Тоест, някак сега си представям, че във всички случаи те ще трябва да имат някаква материализация. А ако стигат нематериално до нашата планета, най-вероятно ще имат механизми и да преценят, нали? Тоест, биха ли развили, това е любопитен въпрос, той е философски, биха ли развили уважение към живота? Да? Тоест, за тях дали живота би бил така ценен, както в нашата цивилизация? Ами то това е въпроса и какво класифицираш като sentient being? Защото, нали, това, което за теб е, няма да си направиш труда да го спасиш, ако, нали, давам пример, отиваш да разтуриш магистрала и кои са видовете, които би се опитал да спасиш на пътя на багера, не, на дозора, и кои са видовете, които няма ти пука, нали, да ще минеш през тях. Горе-долу това, нали, е въпрос всъщност на кое ниво, понеже sentient организъм, ако искаш да мислиш. Осъзнателен. Съзнателен. Всъщност, ако се замислиш, има някакво ниво на комплексност, на което няма природна дефиниция. В смисъл, има някакво ниво на комплексност, на което ти казваш, от тук натам за мен това е съзнателно, защото ти можеш с дискретни стъпки да намаляваш сложността, в смисъл, мозъка има изборим брой неврони. В смисъл, можеш с дискретна стъпка да намаляваш броя неврони, докато не стигнеш до един неврон и после може да питаш, той един неврон жив ли, ама може да следеш, така да се каже, и под това. И в един момент ти някъде трябва да теглиш чертата и трябва да кажеш, под това за мен, нали, окей, има механизмите на живота, има някакви сигнали, които бих интерпретирал, че може да доведа до това, което аз смятам за интелигентност, но това за мен не е живота. Да теглим чертата, в крайна сметка. Това реално е въпроса и аз тук не визирам някакви, нали, non-corporeal или както искаш пак на чужите отиваме, т.е. не визирам неотелесени извънземни, а по-скоро достатъчно напреднали такива,
които дори може да си мисли, че са машини на този етап. В смисъл, прехвърли си каквото трябва на, на машини. Е, ако ни атакуват роботи, наистина, какво ще поправим? Не, това сме виждали в Battle Star Galactica. Пак се мобилизират, пак има уния гадове. Смисъл, да, имаше skin jobs. Имаше skin jobs. Пак нещо, да удариш по главата. Пак има нещо, което да удариш, да. Ами да, в смисъл, ами мен ми се струва, че нали, в момента, включително в етиките, се наблюдава нали, едно така дехуманизиране или по-скоро децентрализиране на основната роля на човека, има един биоцентрични етики. И при тях не е важно това, което ти кажеш, да са съзнателни. Нали, може би не всеки охлюв ще спасим, но охлювите като цяло би трябвало да бъдат спасим. Нещо, което е ценно. Нещо. Да, може да не е новия ковчег, които нали, идват да ковят. Охлювения ковчег. Не някой друг. Нали, ами, извънземните събират по два вида от тази, на събират и на пускат в космоса. Да. Нали, но мен ми се струва, че ние успяваме да развием някакво уважение, т.е. да ценим, така да кажа, вече дали ще го спасим е друг въпрос, но го ценим. Ценим живота, биологичния живот, независимо от неговата интелигентност. Нали, това се вижда как нали, напредва някакси с развитието на нашата цивилизация. Не знам дали няма да се върне, дали няма някакъв регрес. И дали това е универсално, това е другото нещо. Да, ето това, това е много трудно, защото има само един семпл. Дали всеки живот ще стигне до такова нещо. И още повече, че ние не наблюдаваме такова нещо. Ние, ако примерно имаше много злато навсякъде, всичко беше злато, нямаше да е ценно злато. Обаче, ние виждаме каквото гледаме, къде гледаме, нямаме. Mm-hmm. Гледаме за злато, си реч живот, нали? Mm-hmm. Не можем да намерим живот. Очевидно, това е нещо ценно. Дали същото, дали това тази скарсити, добре, тази рядкост на живот. Добре, ами тук ме заразяват. Хвана го. Да. Тази рядкост дали превръща нали, наистина живота в нещо ценно, за което можем да се борим. Защото се представи, че битката може да е за живот. Представи да, си, ето сега фантастика от моя страна, че всъщност тези роботи идват, за да вземат гени на живи същества, защото техният свят те вече не съществуват. И за тях живота е важен. Те искат да си вземат живот, не да го унищожат. Не идват заради слънцето. Нямат нужда от енергия. Толкова много звезди има в тая. Хиляди, милиарди, хиляди пас. Милиарди звезди има само в квадратен дет, се вика за тях нали, някакъв квадрат. Но, няма живот. Те идват за живота, да. Не ме интересува физиката. Случай ме интересува живота. Тук това е много интересно, да. Нещо, защото това, което казваш с рядкото, че е ценно. Да, но до за него. И тогава да, е враг. Но до някаква степен това също сме го виждали. Защото ако се замислиш, в днешно време точно тая концепция с нали, войната като нещо нормално, войната като това, което държи, нали, това, което каза, което държи политическото реално, винаги. Тоест не войната, но подготовката за войната. Тоест, възможността. Възможността. Да, потенциала за. Може да дефинираме потенциална енергия на войната. Anyway, като напрежение и войната като ток. Както и ще го измислим. Ще направим теория на края на този подкаст. Да, в крайна сметка, интересното нещо за мен. Електромагнитна теория на войната. Да, интересното нещо за мен е, че ако си, всъщност в ранните, аз съм така бос в тази тематика, но това, което съм чел и това, което съм виждал късат, ти може би може да го потвърдиш. В ранните етапи на Homo sapiens развитието, когато са били малки племена, в смисъл от по още преди около 50-20 хиляди години, когато са били малки племена от по десетки, това, което на мен поне ми е известно, е, че тогава са били доста по-колаборативни. Дори когато се имало е воювание между племена, имало е като цяло някакъв тип нали, проблеми, така да кажем от тях, но като цяло са имало доста нали, това нещо, сега как го интерпретират, как го намират, е, трудно ми е да го обясня за мен. Това, което съм виждал като някакви косвени доказателства, може би make sense, но със сигурност са доста косвени. Но това, което се твърди е, че е доста, доста по-така ценен, да го наречем, е бил живота. Живота, спрямо от това, което е днес, нали, с тази маса. Да. Това до някъде, ако приемем, че това е вярно, защото това отново това е на база на някакви книги, които съм чел, най-вероятно е някаква спекулация, тогава изглежда, че подкрепя това нещо. Сега в крайна сметка. Факт е, че с неандерталците е имало така сбиване, да го наречем меко казано, и конкуренция, но доколкото ми е известно и там не е била някаква огромна война, смисъл не е било нещо, което наистина ние срещу тях и нещо подобно. Защото войната се храни, и това Шмидт също го казва, пак тук съм бях подготвил, но няма значение, ще го преразкажа. Войната се храни от технологиите. Значи, войната става все по-голям спектакъл, колкото по-добри са технологиите. Сега, едно време страна има много имали камъни. Сега, каква война мога да правя с камъни? Та ще извада един кос, една кост, нали, ще наръгам. Нали, тук не мога да кажеш едно време какви войни имаш всякакви. Нали, не мога да кажеш, нали, няма такива войни. Просто този вид не работи там. Защото нямаме технологии. Разбира се, има технологии, които зачертват пък. Нали, те са твърди овър на такива свръх доза технологии в, например, една ядрена война. Ами то
То никаква, каква война е това? Няма супер, игра, не е интересно. Да, не е интересно, да. И затова войната, каза, бъгна са войната. Нали, в един момент, защо имаше студена война? Какво значи студена война? Извинявайте, в хладилника ли е вкарах тая? Ми тя се бъгна войната. Бъгна се, защото има едни оръжия, едни технологии, които на практика правят невъзможно воденето на война. Сега то, притоплиха обаче. Сега, да. Но трябваше да се откажем от упрени неща, за да е възможна войната, нали, реално. И, нали, и затова казват, бе, ви воювайте се, ама не заплашвайте се ядрени, защото не ще развалите войната. Нали, каква? Просто ще развалите. Нали, и няма стане войната. Нищо, че е специална операция. Нали. Така че тя войната се крие в думички и проче, това е ясно, но идеята ми е, че технологиите, и ще ми това много ясно го казват, те не са неутрални. Като почнат да говорят, но това е неутрална, може да се използва добро за една технология с точка се използва винаги за война. Е, тя първо, това се... нали, тя модерните технологии там тръгват. Е, да. Това почваме в началото. Реално всичките е... големи бумове оттам тръгват. Кога е добро? Няма... Когато е на нашите приятели? Кога е зло? Когато е на нашите врагове? Ето ви политически отговор на Шмидт за това кога е една технология добро или лошо нещо. И когато имаме технология, войната става силна. Затова всъщност ти може наистина да си прав. Нали, може би има логика и това, което казваш, защото просто тогава не е имало технология. И войната е била на ниски обороти. Нали, колко човек може да убиеш? Нали, с нож, с картечница, с танк, нали, увеличават се. Става спектакъл. То невероятно е било и някаква комбинация от фактори. Са, ако кажем, че нали, са в момента може да сблъскаш нали, стотици хиляди души нали, в рамките на някакъв малък отсек от място и така нататък, нали, достъпа посредством транспорт и така нататък, просто ти е много по-текущ, докато преди прямо племена, които са от порядка на десетки войници, нали, които са на територията на някакви квадратни километри. Нали, да, които достъпа им е малък, те са на доста разредени, те нямат технология, с която пък да може да нанасят големи щети и така нататък. То просто звучи някакси като common sense, че е играло по по-различни правила тогава. Нека ти... Просто айде, айде, дай, дай. Искаш да не го прочета, ама не мога това не го прочета. Ето, за това, което ти питаш, виж какво Шмидт отговаря, нали, задочно по един доста по-завуалиран начин. Нали, ако нямаш враг на среща си, виж какво казва. Живот, който няма срещу, няма срещу си нищо, освен смъртта, освен смъртта, не е живот, а безсилие и безпомощност. Е, това е оцеляването. Нямаш враг срещу себе. Нямаш нищо срещу себе си, освен смъртта. Опа, че да не разлеем. Който не знае друг враг, освен смъртта и не вижда в своя враг друго, освен празна механика, е по-близо до смъртта, отколкото до живота. Удобната антитеза органично-механично сама по себе си е нещо сурово механично. Едно групиране, което вижда на своя страна само дух и живот и на другата страна смърт и механика, означава само отказ от борбата и има ценност единствено на романтически вопъл. Романтически вопъл ми харесва. Та нали животът не се бори със смъртта и духът не се бори с бездуховното. Дух се бори с дух. Врага. И живот се бори с живот. А от силата на едно цялостно знание възникна порядъка на човешките неща. Тоест, виж, това е края на това есе, нали, на понятие за политическото. Как, нали, реално той не говори за извънземни, нали, смисъл говори за хора, реални същества, но той се подиграва на тая идея, нали, че всъщност човечеството може да има враг срещу себе си или той враг да е нещо, нали, просто смъртта, ще не унищожат. Нали, дух срещу дух. Сега това е... Разбира се, нещо, което не бих казал, че харесвам Шмидт, нали, той харесва войната се пак, аз не я харесвам. Нали, така че не бих казал, че нали, в случая съм с него, по-скоро играя малко, играя как винаги, адвокат на дявола. Дявол. Но забележи, нали, че всъщност... Въпросът ми е едно нещо, което той каза, защо смъртта не е враг? Защото, ето сега чакай да видим, защо не беше враг? Защото, какво казва, освен празна механика е близо отколкото живота. Удобна антитеза, ограничено, сама по себе си е нещо сурово механично. Защото това е романтически вопъл. В крайна сметка. Единствено има ценност на този разговор за него. Нали, той няма, защо няма? Защото няма в него политика, според Шмидт. Да, въпрос е следното нещо, мисъл, когато той пише това нещо, да. Смъртта се смята за константа и за нещо, което не може да бъде победено. Реално, ако го погледнеш, докато в днешно време аз бих казал, че доста хора се опитват да се борят с нея. Бих казал, че тя е станала враг на доста така от тия големи корпорации, за които говорих. Ами, така, сега това е хубаво, сега това е друг разговор, може би, нали? Друг разговор, съвсем различен разговор, но не смятам, че смъртта е нещо, което може да не е враг. По-скоро смъртта, нали, някакси захранва живота. Това е друг разговор, наистина, но чисто фармацевтичният подход към смъртта, нали, това със сигурност е пак икономика, рентабилност и така нататък, отколкото политика враг, приятел. А дали, между другото, точно това ми беше и на мен интерес, сега като го каза Виктор, дали мога да една нещо. Компания прямо може да има в този смисъл враг, дали една компания може да води война, не ценова война,
война в смисъла на, нали, противопоставяне. Вярване, че нещо трябва да се изпълни, нещо трябва да бъде... Mm-hmm. Защото там не говорим само за рентабилност или нерентабилност. Не, там говорим и за съответно наистина противопоставяне. Може ли да си представим нещо подобно? Ами, виж, това е едно пренасене на войната на терен, в който, както беше война срещу вируса и какво ли нещо. Не, това, не, но тук идва момента... На терен, в който тя не работи просто. Това е задача. Това е проект. Това го мисля начинание. Като... Да, въпросът е в тях, защо не може да има толкова страст, колкото в другия тип война. Не може, защото няма дух срещу дух. Нали, това е казано, защото се биеш срещу ето тук социално нищо. Нали, няма, смъртта няма социално, няма политически, как да кажа, измерения. А ние, политиката, религията и политиката, както казах, нали, те са много по-добри мобилизатори, отколкото икономиката. Икономиката е студена. Няма гореща икономика. Да, инфлация и прочее. Докато войната винаги е гореща. Икономиката е студена, не, но не смяташ ли, че този тип мисии, така да ги наречем, могат да вземат религиозната част? В смисъл да прераснат... Да, не смятам. Няма такава сила. Защото ние сме емоционални същества. Нещо трябва да ни накара. И затова по същия начин в космоса ние няма да го вземем, докато не разкажем нещо изключително въздействащо за него. Но ти малко по-рано каза, че правим, двете сили, които могат да драйват това нещо, са или войната, което е политиката реално на войната, религията, другата е религията. Въпросът е, не смяташ, че религията може да бъде изместена от стоите вярване? Защото много от тези неща, нали, за борбата към смъртта, за това да се изследват неща, бла-бла, много от тях ние не знаем, има такива, които не знаем дали са изобщо възможни. В смисъл, до някаква степен, за да започнеш то да изследваш, е вярване. Ти реално имаш вяра в нещо. Дам ти пример. Това е така. Да, да, ти пример. Аз причината да гледам физиката, защото понеже просто го поставям го с мен, нали? Давам пример, много директен. Моята религия в някакъв смисъл е това дали може да се направи двигател на Алкубиер. Какво означава това нещо? Това означава двигател, който се движи ефективно скорост по-голяма от тази на светлината, което в момента физически не е ясно дали въобще е възможно някъде по някакъв начин в средата. Математически имаме някакво решение, ама дали е математическа мастурбация или е real life physics, никой не знае. И въпросът е, струва ли си да губиш време и това не смяташ, че до някаква степен се доближава до религия, ако... Ами вижте, сега трябва да кажем какво е религия. Религията в основата на думичката стои връзка. И връзка между две личности. Както примерно в политиката стои връзка между враг и приятел, да речем, между приятели, врагове и така нататък. Но каква е връзка? С кого ти е връзката твоя? Въпросът е защо всяка религия да е... Не, твоята връзка с кого е? С идеята? Идеята. Никога няма да направи нещо за идея. Разбираш, това е много слабо. Нали, едно социално нищо. Идеологията, принцип, е, именно това. Та има човек, има някой друг, който е въплащава. Разбираш ли смисъл? Затова има, нали, такива хора, лидери, харизматични, които въплащават някакви идеи. Няма да ги коментирам. Той ще може да е човек от sci-fi. Ще може да е герой, може, който те е накарал да се вдъхновиш нещо. Той става вече пророк, той става носител на някаква псевдо-крипто-религиозност и прочее. Но ако е изчистиш, нали, дестилираш е до идеята. Но това не изключва това, което аз казвам. Защото тези пророци може да ти е доктор Ху пророка, защото си гледал как пътува в Space and Time and Shit и просто искаш това нещо си израснал с него, живял с него. Ако е достатъчно дълбоко, значи имай предвид, че религията има изключително голяма дълбочина, философска дълбочина. Махаме тези приказки отгоре-надгоре, дето и в Рацио някакъв път излизаха в началото, но вече имаме респект, нали, успяхме да го направим. Зад философия, зад просто религията стои много, много голяма дълбочина. Тоест, то не е просто две изречения. Разбираш, това са били 6-7 века, в които, нали, имало много голямо дълбаяне на дълбочина. И те са, примерно, да спориш това дали имало са тази троица, двама и така. Това е създало огромно количество идеологически опит. Идеен, как да ми, словен, ментален опит. Да, абсолютно. Но тя религията откъде се появява реално като концепция? Смисъл... Откъде се появява като концепция? Ми от... Зависи от коя религия. Нали, от човека, който като е въплащава. Като цяло ранните религии, нали, въобще тези, които са дори природни, които имаш някаква връзка с природата. Разбирам, анимизъм кой ще кажа, анимизъм и така нататък. Да, сега това не бих казал, че е религия. Това са, нали, може да са вярвани. Не. Има си. Ето, това е въпрос на понятие. Аз разбирам под религия това. Но сега много се отклоняме. Нали, влизаме в съвсем друг разговор, който нямам нищо против да го водя, ама тогава не знам как ще кръсте подкаста, извинявайте. И за това искам да ви кажа нещо друго, да се върне в разговор. За мен, докато не се появи някакъв точно такъв субект, в който аз мога да имам връзка с него и то връзка с приятел враг,
няма да се политизира по космоса. Той ще е икономическо начинание с политически последици. Но появи ли се извънземен, под каквато и да е форма, в която аз мога да разпозная враг, това ще политизира космоса по неизбежен начин и тогава ще може да видим това, което виждаме на Земя. Той ще се динамизира процеса, не оцеляването. Според мен, защото въпросът големия беше, кое ще ни накара да погледнем повече и да гледаме към космоса? Това, че нали, сега ще унищожи една комета и ние трябва да избягаме, или ще имаме враг, срещу който се борим? Моят отговор категорично е, че ако се появят извънземни, това ще политизира по невероятно силен начин в сравнение с просто оцеляване. А нужни ли са извънземни? Не може да са просто хора? Може да са хора. Извънземни са, ако искаме наистина да говорим за човечеството да, като да. Политика. Да, може да са хора. Ако са хора в космоса, които по някакъв начин заплашват и се превърнат във врагове и имаме врагове реални, дух срещу дух, както се казва, да, тук е интересно, че в началото, като каза колонизация, аз чух комунизация. Комунизация! И сетих за, да. Че Марс е червената планета. Да, което е, да, както да. Там е комунизма се състоял. Всъщност, там ще има социална несправедливост. Всъщност, ти смяташ ли, че... Доста по-крутално. Смяташ ли, че ако имаме колонията на Марс, която в един момент почне си прави квот на нея е and so on and so forth, в един момент може да се заформи нали, земляните абсолютно. Срещу марсианците. Да. Така, абсолютно. Ето, това е политика. Да. И това ще динамизира космоса много. Защото нали, земляните трябва да се вземат обратно нещо или да вземат нещо друго, което да предоставят. Mm-hmm. Това със сигурност ще направи космоса вече съвсем различна тема. Но до тогава е просто икономически проект. Нали? Отивам някъде от Андите да взема желязо. Или там, титан. Mm-hmm. Нали, това е смисъл, много елементарно. И никакъв разказ за космоса не може да ме накара аз да седна и да мисля нещо, какво да правя с този космос. Не може да ме мобилизира. Просто няма как да ме мобилизира. И Шмидт е справ в това, поред мен. Нали, малко го натискам, разбира се, като идея. Това по този начин, политически разказано, смятам, че до голяма степен е така. В смисъл, виждам, че до голяма степен е така, но смятам доста силно, че дори да не го речеш на религия, да го наричаш вярване или както и аз, двете ги смешвам до голяма степен, но да го наричаш вярване, смятам, че това, което движи останалата част е, че може космоса и до голяма степен това, което очакваш да получиш от космоса, това, което очакваш да получиш от някакъв тип технология нова, може да се превърне в религия. Реално това да преследваш някакъв тип магически способности, ако искаш, които в момента изглеждат като магически, може да се превърне в религия за хората. Това ти кажа, Маркс, който се е занимавал нали, с точно с икономическата логика на историческите събития, нали, е казвал, че религията е опиум за народите. Тоест, той не вижда в икономиката религия. Тоест, това са две различни, съвсем различни неща. И на мен така ми изглежда наистина. В смисъл, икономиката мен не ме вълнува. В смисъл, важно ми е да имам пари в банковата сметка, разбира се, но не ме вълнува. Ако искам се вълнувам, идвам и говоря глупости на този подкаст, да речем. Нали, в смисъл, това ме вълнува. Докато икономиката, да, много е важно. Не, наистина, тя икономиката не няма да... В смисъл, двете са отделни, нали? Двете са отделни, как си говорим. Това е причината в момента да... Единственият момент, в който имаш значително финансиране в космоса, да е когато имаш някакъв тип нали, враг, който трябва да биеш там. Да. Това ще е наистина. Ако имаме някой, то това е много някакси хубаво, но ние буквално как да се го създаваме сами. Нали, или и можем така да подходим по този начин. Но не ми изглежда как достоверно все още. Въпросът е, че ако е така. Мислиш, ако твоята теза е вярна, нали, че няма как през религиозния път, защото нека така да го разделим. От това, което си говорим. Аз виждам два пътя, така да се стигне до наистина големия подем в космоса. Единият, който може да говори за човечеството като такова, е някакъв тип религия, която да е по-силна от това желание да имаш врага, но там няма политика. Нали, религия в това, какво ще донесе космоса като познания, като възможности. Нали, какво ще открием в близките звезди and so on and so forth. Може буквално да е религия, нали, дам ти пример, има религии на Земята, които вече смятат, че по някакъв начин боговете са извънземни. Нали, трябва да пътуваме в космоса, за да ги стигнем или нещо подобно. Mm-hmm. Има такива случаи. Или са катастрофирали вулкани. Нали, да, и са си реални религии. Човека на кръст, нали? Не, но са си реални религии. Смисъл, имат някакъв култ, но има така големи подобни. Mm-hmm. Както и е, въпросът е, че да кажем, че с малко по... За нас финес и без да се налага да правят по-особени неща, може да се стигне. Това е една теза, че може потенциално да стигне до технологична религия такава. Другия вариант е единственият начин да се стигне до подем там е да е с военно дело, нали, с някакъв тип политика, която включва, дори да не е военно дело, подготовка за такова. Нали, т.е. потенциал, зареждане на кондензатора военния, без да освобождаваме енергията в истинска война. Въпросът е, ако е второто, това е много тъжно. Да, защото означава, че трябва да минем през война и там, за да случат нещата. Това е проблема, че не можем да превърнем космоса в бойно поле. В смисъл, това е точно като в началото, както ти каза, нали, има
14 човека едно племе и друго 14, от които 7 са жени, нали, те трябва да носят децата. Каква война да водим там? Каква политика? Нали, то няма хора. Не, така, толкова, няма хора. Нали, смисъл, няма хора. Но наистина, технологиите биха дали възможност. Това е нещо, което да направят космоса в плацдарм за подобни конфликти. Ако там може да се състоят конфликти, които са различни от конфликта на Земята, а не просто някакви холографии, нали? А там да е наистина бойното поле, това вече за мене ще е съвсем различна бира, така да се каже. Това е различна ситуация. Просто ще е нещо съвсем различно. И технологиите, нали, зависи как ще бъдат структурирани, дали ще направят изобщо, ще позволят ли подобна възможност. Защото, примерно, това предполага все пак някаква обща инфраструктура, нали? Де не знам, някакси, за да се срещнат някъде, трябва да има някаква неутрална територия. Ако обаче тези, които първи са отишли и са хванали, нали, така да се каже, космоса за шлифера този път, нали, както са го направили те в Южна Америка, да речем, ами, другите нямат голям шанс. Нали, трябва да се съобразят по някакъв начин. И трябва да си намерят нещо по-покрайната. Ма тук има много достатъчно. И няма да има пак. Той до голяма степен ще е по-лесен за това нещо, отколкото Земята. Защото ако трябва да го прилича на аналог на Земята, мисли си за космоса като огромен брой островчета, разпърчетосани с огромни морета между тях. Така че реално до голяма степен това, което се случва в Филипини, там, то е те региони през Втората световна война, нали, Хавай, целият Тих океан и така нататък. Горе-долу това би била една космическа битка. Нали? По-скоро там може би нападението там на Япония, защото те бяха по-трудно. Да, точно покрай Япония, от островче до островче, точно така, там Самара острова и четия подробни. Не е невъзможно, да. Все пак. Даже имахме епизод, с който говорихме за това. За кое? Е, за война в космоса. А, война в космоса. Това беше един от последните ни. Да. А тук само една добавка искам да направя смисъл. Мен продължава да ме вълнува, нали, като грозен капиталист. По какъв начин прямо би се видоизменило състоянието прямо на серия от тия компании, които, нали, взимат в момента този чардж и, нали, опитат те да са тези, които, нали, да положат, нали, някакъв икономически първоначално аргумент, в последствие може би някаква инфраструктура, в последствие може би някакво заселване и т.н. Естествено, в някакъв порядък от време, който никой няма заявка точно колко ще, но ще е някакъв порядък от време. Еквивалента ли ще бъде по-скоро според вас на това, което се е случило примерно с щати, неща и така нататък? Или вследствие все пак на тия разстояния, нали, вследствие на това, че космоса все пак работи по-различно, отколкото морето. Колкото и да твърдиме, че да, бе, то от тук до Луната, ама след Луната има и други неща. Тоест, разстоянията са по-различни, нали, начинът, по който бихме водили война в космоса, е просто по-различен тип нещо. В морето мога плуваш, в космоса. Може да плуваш, обаче по-малко. Идеята ми е смисъл, дали не мога да си представим, че, нали, може би дефиницията ни за държава би се променила също. Защото ти първоначално ще си, нали, просто някаква компания с капитал, което е обезпечено с нещо, което е в рамките на държава, нали, която гарантира, нали, теб като някакво, нали, някакво юридическо лице, тата. Обаче изведнъж ти след това се отскупваш от това нещо и ти имаш достъп до ресурси, неща и така нататък, които какво те правят? Какво си ти? Пиратска държава. Не, това междуто е интересно и по друга тема, защото ако погледнеш как се случва заселването в новия свят, всъщност, какво ти трябва? Нали, трябва ти пари да те транспортират там, отиваш и започваш на чисто с някаква земя, която ти е заделена, кътваш си дърветата, правиш си града, строиш си нещата, но прилагаш всичко, което знаеш. Точно, от Европа там. Докато, нали, това някак се приложи директно. То няма просто да пратиш някой рандъм чичко в космоса, който, нали, да построи нещо, байчо. Трябва да имаш наистина някаква инфраструктура и начинът, по който там построяваш нещата и по който преизползваш нещата, няма нищо общо с това, по който имаш на Земя. Всъщност това е причината да повдигна въпроса за земляни срещу други, защото най-вероятно хората, които живеят в космоса, ще се видоизменят. И цялата им култура и начин на мислене ще е различен. Нали? Да, банален пример с Експанс, ние сме големи фенове с Любо да го посещаваме. Не знам дали си гледал в сериал или чел книги. Брутален сериал, да. Книгите са още по-добри. Те ще са извънземните. Извънземните, да. Но това, което там много ми харесва, като междуто до голяма степен това, което ни се разказваме, там е междуто демонстрирано по не лош начин 200-300 години в бъдещето, горе-долу политическа ситуация в космоса. Много сходно с това, което описваме в момента. И това, което е интересното, е, че дори чисто физиологично очакваме хората, които живеят в космоса, да са по-различни.
пример, ако отраснеш при ниска гравитация, ако си отраснал на Марс, очакваме структурно костите ти, размерът ти да е по-различен. Тоест, mm-hmm. в един момент те хора ще са по-високи, ще имат по-различна мускулатура. Ако дойдат на Земята, ще им е супер гадно и супер трудно да дишат, mm-hmm. дори да се движат. Нали, имаш там един момент, в който измъчваха един човек, отраснал, нали, на Земята го измъчваха, отраснал в белт, нали, в астероидния пояс, mm-hmm. го измъчваха, като просто го слагаха под собственото тегло, нали, закачен. Такъв тип неща, което, ако се замислиш, реално може mm-hmm. в един момент наистина разделението на видовете, още по-далече, ако отидем Endymion mm-hmm. и там Hyperion поредицата mm-hmm. и книгите, там пък също има цяла група хора, които са еволюирали съвсем на страна от оригиналното човечество и се върнали след време, така че те са толкова видоизменени, че човечеството ги вижда като извънземни. Те биологично не ги виждат като същия вид вече. Mm-hmm. И това всъщност смяташ ли, че може да стигнем до там ние да си станем нашите извънземни? Както на Земята сме се... Сапиенси срещу неандерталци. Нали, ма кара с по-голям скок помежду. Аз мисля, че, как да кажа, това е много, много голяма стъпка в бъдещето. Да, тя е голяма, да. Сигурност. Тая независимост на хората, които, нали, не отиват просто на същото място, но отвъд голямото море. Нали? На същото място. Просто има и царевица. Супер, какво? И картофи. Нали, перфектно. Да, не на, там няма. Не говоря за Америките. Нали, тоест, онова нещо... Да, онова нещо е било хубаво. Чипс имале. Но имало е, някакси, как да кажа, проблема е бил само да стигнеш до там. Тук проблема не е просто да стигнеш до там. Проблема е инфраструктурата. Там реално се изгради. Големият проблем не е да стигнеш до там въобще, според мен. Големият невероятен проблем е да останеш там. Повече. Нали, колкото да речем за един живот. Ай, остани за един живот. Значи това е голямата разлика, че всъщност това е пространство, в което ние не можем да живеем, пак камо ли да водим войни, извинявайте. Нали, смисъл, това е големия проблем, че всъщност това е извън нашия свят и той е светогледен. Той е, как да кажа, жизненоцентричен е проблема. И затова е философски. И затова, нали, според мен, тези разговори, всичките, особено повечето фантасти, които са техноориентирани и нямат философска жилка в начина, по който мислят, говорят пълни глупости, извинение. Нали, тоест, проблема ни да бъдем в космоса, пак казвам, не е технологичен. Той е принципно, екзистенциален. Той е затова как бихме пресъществували там, като какви същества и доколко бихме могли да продължим разговора, който в момента водим, ако сме такива, които могат да оцелеят там, реално. Нали, може би тя ще ги интересуват съвсем различни неща. Нали, може би. Може би някои неща ще са като тези неща, които нас не интересуват. Но във всички случаи големият проблем, че ние излизаме от нашия свят. Отвъд Земята. Аз това даже ги наричам не извънземни, а отвъдземни. Нали, това е думичката, която използвам в много такива разговори, които съм водил. Нали. Има отвъдземни същества. Нали, това не са извънземни. Нали, това е отвъд нашия феноменологичен свят. Ние сме потопени в някакви неща, които са базисни за това какво правим. Нали, има въздух, бе. Нали, като почна да бягам, се задъхвам. Нали, mm-hmm. на Маркс. Да, на Маркс. Ще казваш ти на Маркс. Да, на Маркс не е така. Нали, смисъл, не мога се задъха човек, разбираш? Смисъл, не мога да говоря. Ако говоря, не мога да чуш, освен ако няма маска, нали, нещо да... Или може да ме чуя. Верно, тук е въпроса... Може да се чуете, ама ли достатъчно? Не, доста малко, не. Доста слабо, да. Да, смисъл, да, викаш. Може да чуеш нещо, да, но ще е доста зле. Да. Въпросът е следният, тук идва и този момент. Все пак на Земята има общества, които живеят в места, на които без технологията им, която им технология разбира и кожите, начина на дори на обличане, така, което все пак не смяташ, че екипировката ти до голяма степен може да се приеме. Да, както в един друг разговор си говорихме, има разлика между скинови и аватари. Това са скинове. В смисъл, това са, как да кажа, да, наистина е така. В смисъл, уникално е факта, че, нали, можеш да видиш от голи индианци до, нали, затрупани с кожи, нали, ескимоси. При температури, нали, по-низки, отколкото средните на Марс, нали, смисъл, да. Също живееш ти сега. И даре, ма, то не е само температура. Нещо, да, дишането е другото нещо. Нелягането, ама... Гравитация, въздух, магнитно поле. Ти ги знаеш повече тези. Да, ще ги изброиш всичките. Нали, смисъл, всичките тези неща. Въпросът е, че намирайки начин, аз не споря с това, което казвам, да. Е, че технологичният проблем е да намериш начин да го направиш достатъчно ефтино и така че да може да се стейма достатъчно много такива хора. Това, че те биха изглеждали и мислили по различен начин, защото за такъв човек, дайте пример, да. В тяхната култура шлемът ще е нещо нормално, в смисъл. Няма да е нормално да видиш човек без шлема, нали, смисъл, как така без шлема. Дори на закрито най-вероятно винаги си шлем. Защото просто пример, нали, такъв, защото примерно може да има някакъв проблем. Да, може би само с най-близките ти ще си показваш истинското лице. Пример, нали, за новите маски. Новите маски. Ами да, но представи си какъв ще живота с шлем.
Да. Значи ако аз трябва да спъсна просто член, друга култура. Смисъл, това, да, това не е друг свят. Друг свят, това искам да кажа, че културите споделят общ свят, бих казал, нали? И те го тематизират, интерпретират по различен начин. И съответно ние можем да говорим с тях, нали? Дори можем да водим война. Нали, смисъл за тая работа, защото това предполага някаква културна база, нали? А, докато, нали, и ни такива същества, които променят света си, аз не смятам, че можем да го направим. Честно казано, съм много. Нали, трябва наистина някаква, как да кажа, нещо трябва да се промени радикално. Може би ще се промени, защото много неща изглеждат невъзможно, но след това стават възможно, сигурно. Но, но на този етап това просто е, нали, ние няма да можем да имаме обща култура, освен ако те не пренесат някакви неща от тук, т.е. не са под похлупак. Земята под похлупак. Нали, един вид, нали... Което стен... обаче не е, не, това не е, това не е интересно, защото то, има и друг вариант. Може да те реформираш Марс, да го направиш за екат Земята, но това вече не е интересно. Да, това е много по, как да кажа, много по реалистично. Защото ние така правим. Отиваме на някъде и го правим. Така сме свикнали. Какво да направим друго? Да. Въпросът е, че има достатъчно тежки кризи, които ни кара да правим другото, но, но по-интересно ми стана по другия въпрос. Защото да кажем, че тук не сме сигурни кое как ще стане. Ако се случи, сигурно ще, тия неща ще са извънземни, т.е. отвъдземни за, за земляните и така, така напред. Това, което ми е интересно е, смяташ ли, че има шанс този враг да не е изобщо човечество, производно на човечество, извънземен, а да е нещо, което ние създадем като интелект, защото сега е много нашумяла тема изкуствен интелект. Да. И е, няма как да не... Ние тук минахме няма как, теми, да, няма как да не ревизитвем... Ти ще укръсиш този епизод. Аз имам още една тема. Не, бе, имаме заглавие там. Ще голям шлем. Кратка история на почти всичко. Какво ще бъде? Голям шлем. Голям шлем. Голям шлем. Еми голям шлем. Да. Ами, това е също, но наистина е друга тема. Дайте да не... Нали, дали може изкуствен интелект да бъде враг? Според мен е... Интересно ми е твоето мнение, просто директно. Ами, няма да влизаме в тази тема. Трябва да проблематизирам мнение. Нали, така нямам като 2 плюс 2 равно на 4. Нали, просто по-скоро миг мога да разсъждавам, ама това ще превърне разговора малко по-различен. Нали, тоест, възможно изкуственият интелект да е извънземния, който идва и ние разпознаваме. Нали, това вече го отговорихме, че е възможно, нали, някаква цивилизация да е стигнала до момент, в който вече не се нуждае от биология, за да съществува, което според мен е, как да кажа, сейф харбъра на всеки изкуствен, на всеки интелект. Да, или там нещо, което може да вземе да комуникира. Защото и това не е ясно какво значи интелект. Но, но, но ако има такава цивилизация и тя дойде през нея, тогава вече бих казал, че това е послание. Защото те, нали, изкуствен интелект, това е хубавото или и лошото едновременно, че всъщност е истински функционира консенсус. Като едно. Да, да, функционира като едно. И той наистина е посланник на тая цивилизация. Нали, в този смисъл, нали, няма друго. Ако приемем, че изкуственият интелект толкова добър, че е взел всичко и най-доброто и целия, нали, е обработил всичките там дата бази, нали, всички дата сетове и прочие, и всичко е направил един огромен чат GPT на съответна цивилизация и тя идва в нас, нали, в тези. Аз не знам, защото допускането, че изкуственият интелект е един. Смисъл, защо допускаш, че имаш инвазия от един? Много по-лесно е да може да е един. Да, много по-лесно е да може да е един, защото при хората, нали, малко трудно ще ги умешиш. Така, докато там чисто много технологично много по-лесно е да направиш. И колкото по-добър става, според мен ще се централизира. Той има една тоталност, която, нали, не случайно свързва изкуственият интелект с тоталитарността в политиката. Това е, между другото, може би не си много различен. Много друга тема, да. Карате ме да говоря глупости. Нямаш как да не... На средата на космоса. Нали, да. Знаеш, мисъл, наистина, не може да го адресираме с 2-3 изречения. Той е просто огромен, нали, много е важен. Наистина. Огромен като космоса. Като космоса. Виж, не казах някаква простотия, не, не. Като може. Космос е огромен. Да, това е голям шлем. Но да, може да си го представя. Много повече може да се представя, отколкото, нали, да се боря срещу космоса. Нали... Добре, аз не разбрах, има ли граници в космоса в крайна сметка? Защото, нали, ние започнахме от някъде, така, минахме през цялата палитра от неща, нали, установихме като в галактическия стопаджия, че, нали, някакви извънземни може да направят магистрала над Земята и всички охлюви ще умрат, нали, и прочия ужас. Но в крайна сметка, нали, въпреки че те са виртуални тия граници и че никой не се е съгласил конкретно с някакви еднакви дефиниции и прочие, нали, може ли си представяме, че в крайна сметка може да се дефинират някакви граници, при положение, че ще започва да се експлоатира повече и повече това съответен космос. Нали? И то не само граници в на каква височина е еди кое си, нали? Там, еди каква си орбита около Земята и така нататък, да. А по-скоро, изнъж, нещо, което ние разчертаваме, грубо казвам, вече да е не ефективно двуизмерно, нали? А да е триизмерно. Нали? Съответно, ние не можем да кажем, че има някакъв парсек, който е конкретно на Албания.
Нали, смисъл, това е изобщо правяемо начинание. Ами, да, защото, нали, тука... Водещ играч в космоса. ключов играч, да. Смисъл, Босна и Херцеговина доста имаха интерес към същия парсък. Но идеята е, че за разлика от Земята, аз искам просто да ви вкарам в малко по-различна платформа, за разлика от Земята, там все пак е нещо, което е в постоянна динамика. И съответно ти, за да можеш да направиш някакво разпределение на, в кавички, баницата, нали, ти трябва да имаш някакви отправни точки на база, на които да можеш да дефинираш някакви граници. На ниво на Слънчева система ли говориш, или бионд? Нека да започнем първо с Слънчева система. В смисъл, какво ще е това? Небесните тела ли ще са, на база на тях ли ще се правят някакви неща? Това ще е разликата спрямо Земята, че няма да говориш за нещо, което е frozen, така да се каже. Няма да е нещо замръзнало като граници триизмерни, но те се движат постоянно, едно спрямо друго са постоянно различни места. Така че най-вероятно такъв тип граници биха били самите обекти. Тоест, под обекта ще се разбира той обект с тая орбита, където и да се намира под нея, и най-вероятно ще е някакво влияние на този обект. Това вече може да се дефинира по много начини. Физически има много смислени начини, по които можеш да го дефинираш. Ако искаш да кажеш, примерно в полето, в което този обект има по-силно гравитационно поле от всички други обекти около него, можеш да го дефинираш по много смислен начин, така че да направиш един елипсоид или една сфера около него, зависи, нали, точно кой е обекта, и да кажеш, ето в тая сфера той се движи, тая сфера се движи, но ти може във всеки един момент центъра на тая сфера на въздействие да е много хубаво и точно да я дефинираш в твоята права сцена, така че всеки знае, че кога и къде и как е бил. Да. Тоест, през нещо физическо в космоса трябва да се дефинира. Може да се дефинира, да. Може. Собственост, грубо казано. Не собственост, не, правопорядък. В смисъл, тук не говорим за собственост. Говорим за разчертаване. Още не сме засайнали. За ред. Да, но то в крайна сметка то води и към собственост. То прави възможна собственост. Виж какво имам предвид, защото, нали, като говорим за нещо физическо, което вече съществува, да кажем, някаква планета или астероид или каквото и да е, то вече там го има. Обаче представи си, че ти си наистина Албания и искаш ти да си вземеш едно конкретно парче нищо. Нали, ти отиваш и си харесваш това парче нищо, нали, отиваш и опъваш в космоса. Точно така, отиваш, опъваш коловете и така нататък, нали, заграждаш го, естествено, нали, защото ти с колци го правиш. Те са навици, нали, иде ли там една българка по жицата и така нататък. Тоест, ти ако го дефинираш като нещо такова, ето теоретично пак ще си му дефинира някакви граници с физически обекти, обаче ти пак трябва да си пак го имаш сложи някакъв марк. Да. Да? Тогава колчът са ти маркерите. Тести маркерите, да, точно така. Или звездата. Но как те колчата спрямо, кое ги слагаш? Ти винаги ще трябва да стои спрямо някаква отправна система. Каквото и да правиш, ти винаги почва от някаква отправна система. Сега, ако си на нивото на Слънчевата система, тази отправна система, смисъл е да е Слънцето, по-точно смисъл е да е центъра на Слънчевата система, което не е баш Слънцето, ама е до него, вътре в него. И ти тия колчета, те пак ще са на орбита около Слънцето, те пак няма да заграждат един космос, защото тук идва, нали, вече чисто физически въпроса. Ние, реално ние в момента не сме през един космос, Земята се движи с 30 км в секунда, нали? Реално ти, ако говориш за космоса като космос в някакво много абсолютно понятие, няма такова нещо. Но е релационен. Той винаги имаш някакво отношение спрямо нещо и просто забучваш си някъде отправна система и спрямо нея ти си знаеш твоите колчета как орбитират. Но може да не е спрямо едно нещо в такъв случай, може да си заградиш точка на Лагранж. Да. И ти винаги можеш да ги трансформираш. Това е хубавото в физиката, че винаги можеш да ги трансформираш. Тоест, твоята територия, която в отправна система на Слънцето е заградена от тия, нали, ще трябва 8 колчета, за да направиш някакво купче, примерно. В отправна система на Земята тя няма да изглежда като някакво статично пространство. Нали, ако около Слънцето изглежда като движеща се по някаква окръжност, грубо казано, отправна система на Земята може да изглежда като нещо, което се движи по много по-сложна траектория, но винаги може да ги трансформираш. Това е хубавото на физиката. В отправна система на някой, на Алфа Кентавър, ще изглежда като нещо, движещо с огромна скорост и заграждащо съвсем различен тип обем. Но просто те така ще го виждат и винаги може да трансформираш между едното и другото. Сега вече, ако говориш за ниво галактика, за ниво Вселена и така нататък, пак има винаги нещо, което може да дефинираш като отправна система. И винаги може да трансформираш, това е хубавото в физиката. Сега, разбрали кой е задния двор на примерно, някаква галактика или на космоса? Кой е задния двор? Каш го бе. Това ще е колчът на Албания. Така. Загражда и... Да, смисъл, плюс това, границите не са само физически обаче. Да, не? Смисъл, точно това ми беше границите, въпрос. Физиката на границите е само началото на границите. Тя ти така позволява да разчертаеш нещата. Точно така, политически отново. Да. Защото границите няма никакъв смисъл. Значи за собствеността границите наистина на един поземлен имот, къде ми са граници, съседите да разберат така нататък, да не, там да не ги пречи и прочее. Но големия въпрос за границите не е толкова на имотите, колко на държавите. А това са ония политически образования, за които си говорихме, че
всъщност успяват да мобилизират някакви общности срещу врага и така нататък. Според Шмидт, нали. Реално тези граници, какво правят? Те създават наистина правопорядъци. Аз бих казал, че тези неща, за които говорим, са светове. Нали, не случайно, нали, има такъв свят, нашия свят, нали, космос свят, това са две понятия, които между другото още в, когато бях ученик, ги правихме разлика между космос и свят, нали, смисъл. Като под свят може да се разбират до различни неща, може би, но е много по-малко понятието. Нали, това е все пак то, на ръка разстояние, каквато и може да е къса дълга ръка, но т.е. ние създаваме не просто правни редове, както в момента създава държава. Всяка държава има територия, на която вкарва някакви правила и регулира, създава ред, което е най-важно за една държава. Вътре трябва да има умиротворяване. Ред. Навънка може война, но вътре ред. Докато тук вече не създаваме правопорядъци, правни светове. Защото правните светове предполагат различна физика, това, което ви казва Виктор. Нали? Смисъл, оказва се, че примерно там ще сме по-дълги и, нали, най-вероятно няма сме толкова дебели. Нали? Тогава няма да имаме проблем с кое беше умно лекарство, няма го каем. От този подкаст. Няма да имаме проблем. Просто там няма да има такъв проблем, така регулация най-вероятно. Нещо по-различно ще е по-важно. И ние ще създаваме не просто различни регулации, т.е. отговор на този въпрос, да, не, или зависеше. Не, ние ще задаваме различни въпроси. Което означава, че, нали, тези правни светове ще имат много интересен, така да се каже, момент на взаимодействие. И международното светово или планетарно право, да, няма да е международно частно право или, нали, каквото ние е международно публично, което го познаваме, ще е съвсем друг тип. И затова някои автори, включително в нашия институт по философия и социология, говорят за такава специфична космическа етика. Нали, има и юристи, които говорят за метаправо и така нататък. Това са неща, които са, така изглеждат много абстрактно, но има хора, които мислят, нали, как би могло да се структурира такова взаимодействие. Което може да помогне, между другото, и в отношенията с изкуствения интелект. Защото изкуственият интелект се смята точно за такъв различен свят, да, свят, нали, който е, дори да прием, че е интелигентен, нали, може би не е интелигентен, написал на нашия свят, просто е друг свят. Нали, който може би предполага, ако той има голяма власт върху нашия свят, т.е. физическия, значи предполага, че трябва да се договорим по някакъв начин. Нали, трябва да имаме такъв инструмент, нали, какъвто ние в момента не познаваме. Нали, не познаваме такъв инструмент. Нали, най-много да срещнем с някакви изостанали племена, изостанали в кавички, някъде в някакви места. Ние отиваме и нашия подход е етнографски. Нали, почваме да изучаваме живота. Колко чаровно, но не можем да се договорим. Нали, най-много да кажем, че земята, тук тая река е самостоятелен субект, нали, да дадем на двама от индианците, както е в Нова Зеландия, нали, да дадем, нали, статут на настойници и да им помолим, тук молим да отсечем тая гора, примерно, и те да ни кажат да. Нали, имаме някакъв такъв подход, нали, има интересни екзотични юридически решения, но когато имаме среща си сериозен субект, който, нали, може на смачка, нали, да я водиш, тогава нещата ще станат съвсем различни, наистина. И тогава границите също ще са въпрос, нали, който просто за тях граница може да е едно, ето това, което викам. За нас граница е друг. Ние познаваме един тип граници. Сега трябва да се научим на нов тип граници. Да. Хареса ми как каза, че имате цял отдел или какво, където се занимава с етическите проблеми в космоса, не. И ние засегнахме нула от тях. Не, смисъл, нали, тук те се занимават с толкова много неща. Чак, отдел няма, но има автори, които наистина мислят върху тези въпроси. Нали, смисъл, те са в тайна, нали, те са в сивата зона и работят. Нали, по този въпрос сериозно. В сенката на професорите от съответното да. Място. Момчета, какво ще кажете? Нали, да сложим граници. Граници на нашия космос. Направихме голям шлем. Нали, цялото нещо. Всички глупости, които се сещам да изговоря горе-долу сега в момента и кажа. Между другото, беше доста яко да направим с вас общ разговор. Аз по едно време даже не знаех какво пречек, ми става малко неудобно, някаква така леко сексуална енергия. Се случи, не казвам нищо. Аз съм асексуален. Да, аз съм антисексуален. Ай, сега ще си ги мерим. Аз съм супер анти. Стига да не взимаш там как беше това, там, който беше за отслабването. Защото ще спрете харесам, просто това е истината. Така че, да, смисъл тук най-вероятно може да изследваме някои от другите теми, които проговорихме. Тук за изкуствен интелект ни един път подхванахме Стоян да си говорим в един предишен епизод с Никола Толечки, където той се опитваше да избяга като дявол тъмян, нали, от темата за интелект, което беше много интересно на живото. Кой се опитваше? И аз бих бягал.
А, ти? Аз не. Правилно. Всеки уважаваш себе си, човек ще бяга от тази. Всеки уважаваш себе си, интелект ще бяга от темата за изкуство. Тук ще се радвам, ако успеем да намерим някои други теми, които и на двамата ще ви интересни, за да ги проблематизираме. Даже мога ви оставя на семе, ще пия едно кафе и само ще слушаме тук на столчето отстрани. Ами освен да благодарим и на нашите слушатели или зрители, нали, ако си причинявате това нещо, нали, с видео. Благодаря, че изслушахте час и половина от нашите размисли и страсти на тема граници в космоса, както и серия съпътстващи теми, като например дали хората на потенциалната нова Земя ще носят с скафандри постоянно и ще си виждат лицата и сходни теми, свързани с нашето унищожение. Също така, ако харесвате нещата, които ние правим и не сте си похарчили всички пари за лекарства за отслабване, като в един друг подкаст, може съответно да ни подкрепите. Това е, нали, напълно възможно на racio.bg, /support. Там може да станете наши патрони, да им подкрепите без PayPal и N на брой други неща, или просто могат да ни замерите с пари на улицата, това също е приемливо. Ако сте наши патрони, пък имате достъп и до нашия Discord канал, което е относително яко място, където си споделяме различни неща, като примерно литературните ни сбирки, различни проблематики по различни теми, и като цяло се опитаме да бъдем културни и интелигентни хора. Благодаря, че бяхте с нас и днес, и до следващия път.